Аз съм Радо. Радослав за приятелите Радо, как беше? Ще ви разкажа много така набързо някакси моето начало. Като бях на 15, горе-долу, някакси бяхме израснали, аз, моите приятели, моето семейство, в немотия, в нямане, което сега е по-различно. Супер ими часовник. И някакси тогава ме провокира това, че трябва да се оправяш сам. Не, че не съм имал подкрепата на моите родители и приятели, ама трябваше да... Ако искаш да ходиш да караш ски, трябваше да си изкараш парите сам. Ако искаш да си купиш MP3 плеер, трябва да си изкараш парите сам. И такъв тип неща ме подтигнаха към това, до което съм стигнал в момента. Много набързо, на 15, пак заради това с парите, направихме интернет мрежа в квартала. Примерно имах 3 блока и 24-5 клиента в най-силните години на мрежата, която продължи около 5 години. Междувременно с това носих списанието, програмата, което в момента все още продължава да съществува, общо 5 години, между 15 и 20 годишна възраст. Като на 15 го карах с едно моторче, нямах книжка, подкупвах полицаи. Любимото ми е 4 лева на полицай, момче на 15, за без книжка. Това е отвратително. Така, на около 16 си купих, взех от майка ми пари на заем и си купих проектор, който да го давам под наем на едни хора, които имаха един евро проект, който трябваше да избият проектора, обаче половината лекции отпаднаха и трябваше после сам да си го и доизбия, което стана готино. Имаше, направих сайт проектори.hit.bg, който имаше снимка на проектор, проектори под наем. Имаше няколко човек, които се обадиха, успяхме да избием парите за проектора. Пък и свърши много хубава работа изобщо на всички приятели в света преди 14 години, когато проекторите бяха кът. Нали, това имаш проектор, беше много готино. Нали, междувременно ходих на училище. Междувременно през лятното време работих като височинен работник. Правихме изолации по блоковете, разни други монтажи на неща. И всичко винаги било така много иерархично. Нали, започваш като просто някой, който носи програми, после като общ работник, после ставаш този, който монтира изолацията. Нали, много постепенно всичкото се случваше. Като бях на 16, 17, 18 с един приятел, Киро, който винаги обича да говоря на лекция, отново не е тук. Това е моят съдружник в момента. Той е 6 години по-голям от мен и започваме да си говорим за това колко е готино да си имаш бар. Аз правих тогава купони вкъщи, слушахме готина музика, идваха понякога много хора, понякога 2-3 човека, което нямаше някакво огромно значение за нашето изкарване. И постепенно ни се почна да ни се прокрадва мечтата за бара. И някъде аз бях на 20, когато ние търсихме място, примерно година. Влязох в университет и оттам пак в университета, беше много смешно, в училище имаше шега, защото всички знаеха за моята мечта за бара, пък едно друго момиче имаше мечта за скейт магазин за женски дрехи и всички много ни шегуваха, че бара ще е до магазина или обратното, но такова, нали, се с насмешка. После влязох в Софийския една година и там пак, нали, хора, искам си направя бар, искам си направя бар. Края на първия семестър, аз тогава доста работих в височинната работа. Занимавахме се с укрепване на пътища, примерно мрежите на магистрал Люлин, сме ги правили ние в тази фирма. Аз бях вече технически, занимавах се с полицията, с много неща такова. На 20 си се занимаваш с много тъпоти, които един човек на 20 не е най-забавното нещо, което може да прави. И направихме бара. Колко от вас нямат 18? Добре. Това за нямането на 18, между другото, е сериозна тема, защото не е много вредно. Аз, нали, като бях на 16, имах книжка за мотопед и навсякъде ходих с нея, нямаше проблем, защото виждаха книжка. Но реално, ако има проверка, може да бъде много сериозен проблем за хората, които управляват бизнеса. Има много нормален начин с нотариално заверено пълномощно от вашия родител. Отнема малко време и всичко е наред. Няма кой какво да ви каже. И направихме бара на Васил Левски, на който беше много... много беше хубаво. Идваха много приятели и беше страхотно. Освен това, че започнаха идват и много други хора, които, нали, постепенно почнаха да се чупат неща в бара. Почнаха да крадат неща. И едно такова страшно разочарование от тази цялата работа.
която обаче постепенно започна да я превъзмогнам. Примерно първия сезон, два или три пъти не бях на гръба да се откажа, но в последствие така повярвах в себе си и във възможностите и продължихме напред. Вече бара е на около 10, около. На 5 септември тази година прави 10 години, което е, както ние му викаме, 10 години глупости. И съм си записал тук разни неща, които искам да ви обясня, защото началото все пак на началото. Темата на този ТЕТ е контролен за хората, които знаят какво е контролен. Това е, нали, възможността да отвориш нещо ново. И имам тук и точки, които си мисля, че ще бъдат интересни точно по тази тема. Така. Беше много интересно. Преди 2 години ме поканиха да съм част от 30 по 30 във Forbes, където, нали, бях в раздел предприемачество и изведнъж осъзнах, че това, което правя явно от там 12-13 години, се казва предприемачество. Така че това, че вашите желания не трябва да... Не трябва. Това, вие си го правите, но не е нужно да бъдат вкарани в някаква рамка, в която вие казвате предприемача прави това, аз трябва да правя това, или художника, или музиканта, или който иде. Лошото е, че повечето хора нямат такава ясно изразена индивидуалност, която да могат да я вкарат в нещо много голямо и смислено. Затова пък могат да намерят свои приятели и съмишленици, екип, както каза Христо ли беше, без да претендира, че се запомня името. Наистина екипа е една много важна част от това, което правите, защото сам не може да правите много неща. Може да местите камъни, примерно, и да са кефите колко камъни сте преместили. Но това може да го правите сам. Другото нещо много важно е, като отваряте нов прозорец, каква ви е целта всъщност. Защото това с целта, аз сега като си задам този въпрос, целта ми е била да карам ски. Реално. Нали, да караш ски и ти трябва пари. За да имаш пари, трябва да работиш. За да работиш, нали, имаш няколко варианта. Да отидеш при някой олигофрен за много пари и да правиш нещо, което не те кефи, защото има много пари, да правиш нещо за не много пари, което малко да те кефи, или да започнеш да правиш нещо смислено, което много те кефи, и да речем, че нямат значение парите, но те имат значение така или иначе. Има една такава теория, че човек в живота си трябва да работи. Много малко хора са хората в живота си, които не работят. Със сигурност имате такива приятели. Има много такива хубави хора, има и много нехубави такива хора, които не работят. Та, при положение, че аз смятам, че по-голямата част от половината ни живот, като в него не включвам спането като време, минава в работа. И е много важно в работата ти да се чувстваш супер или поне добре и да харесваш това, каквото правиш. Защото то така е много лесно да бъде назовано. Нали? Всеки най-вероятно иска да се занимава с това, което му доставя удоволствие. Но като започнеш да го правиш, да го правиш, има момента, в който можеш да се изгубиш и да... Абе, да си там, защото трябва да си там, ама всъщност да не е много вселенско това, което правиш, и да не е много важно за теб самия. Има една такава любима максима, не максима ми, как се нарича това? Твърдение за любовта и бизнеса. А, колко от вас имат собствен бизнес тук? Добре, колко бих искали да имат собствен бизнес? Доста амбициозно. Колко от вас са имали собствен бизнес, но са решили да го прекратят? Това е много трудно. Аз също съм си го мислил и е много гадно. И то е, но пак не е нищо страшно. Това е именно заради това, което ще ви кажа за любовта, и то е следното, че собственият бизнес е като любовта. Както не можеш да разкажеш любовта какво е на човек, който не се е влюбвал, така не можеш да разкажеш и какво е да имаш собствен бизнес на човек, който не има собствен бизнес. Винаги много емоционално ми става така, като го разказвам това. Да, защото наистина го мислиш постоянно и както изживяваш добрите моменти, така изживяваш и лошите. Които като даваш себе си, те лошите се така доста те нараняват и аз лично ушким, където твърда, че не съм много чувствителен човек,
си ме мъчат и то сериозно, пък си представям по-чувствителните хора, сигурно. Сигурно има много тежко. И така продължаваме напред. За целта си казахме. Идеята. Идеята е нещо много важно. Идеята никога не е казал, че е задължително да бъде добра. Има един приятел, той много добре го беше обяснил за експеримента. Той експеримент и идеята са много така върват заедно. Че няма нищо лошо това да експериментираш. Даже това е едно от малкото неща, които съм запомнил от баща ми. Няма нищо лошо да пробваш. Никой няма да се разсърди. Няма да стане нищо страшно. Не говорим да пробваш някакви лоши неща. Също и с идеята. Има нещо друго лошо за идеята, че ако я оставиш много време на идеята да си седи там като идея, тя изтива и започва да ти бъде така визуално и емоционално загубваш смисъл от тази идея, което може да ти убие добрата идея. Защото тя една идея може да е добра, може да е лоша, но не е казано каква е, докато не започна да се реализира. Защото нали, човек е такъв, много си е сам себе си и си има ни свои представи, които си мислиш, че са много правилни. Може да е от някакви идеи, да си мислиш, че са тъпи, но всъщност да се окаже, че са готови. Така че събирането на информация покрай идеите е много важно, както и това да я на. Аз много често ми се случва, примерно вечер, забавляваме се, нещо, пием, купон, говорим си глупости и изведнъж някой казва пълната потия, нали? Това, което на хората му викат брейнсторминг, ние го правим по цяла нощ понякога. И аз си водя разни записки на телефона, ама такова, еди, какво си. И на другия ден ставам и гледам и, примерно, 2 от 5 са неща, които, ако не ги стартирам до 2-3 дни, няма да ги стартирам никога. И си имам такива в телефона, които са останали не стартирани никога, защото нали, почнеш да ги гледаш трезво, не ти изглежда вече чак толкова готино. Нямаш време да им отделиш внимание, нямаш някой, на който да можеш да се довариш, така да му вкараш тази идея, че той да повярва в нея и да започне, и тя си остава тук в бележките, където време на време, ако имам време, което е много рядко напоследък, си ги преглеждам, пак си ги подреждам, ама пак седат там. И с идеята оставиш ли да си седи, много трудно. Веднага след него е търпението, което търпение също е много важно за всичко. За всяко едно нещо, което искаш да направиш, трябва да си търпелив и да. Има една реклама на. О, не мога да казвам какво, на една бира. Как един луноход каца на Марс, оттам луноходът става на бар, славят се едни бири на бара. Гледали сте? Някой гледа ли тази реклама? Ще кажем за другите. И нали следващия кадър е в контролната там станция на НАСА и такъв, шефа, какво става? И не се обръща на стола, ама такъв много нагло. And now we wait. Търпението е много важно за много неща, защото тези нещата не се случват така, както и на мен винаги ми се иска да стават много бързо и веднага на момента. Защото пък и повечето хора са по-бавни по принцип. Със сигурност сте го забелязали, примерно, ако ходите със сигурност ходите в магазини да си пазарувате. Там хората са наистина много бавни и така. Много им харесва да избират олиото или хиляди други работи. И знаете ли защо колкото повече порастате, толкова по-бързо ни дава времето? Ами, един момент от живота ти е равен на живота ти, който мина до момента. Когато ти си на 5 години, твоята представа за една секунда е едно върху останалото време, което е отдолу. Колкото повече порастваш, знаменателят става толкова по-голям, съответно дробта става по-малка. Съответно, момента за теб е чисто като чувство става по-различен. Със сигурност сте го забелязали. Аз си спомням едно време в младост асансьора, в който се качвах и слизах. Беше 25 секунди. Имах моменти, в които слизах по стълбите, защото слизам за 22 и тия 3 секунди бяха много важни за мене. В момента този асансьор, ама изобщо не разбирам кога се е качил. Просто влизам в него и докато мигна 3 пъти и съм стигнал, чакай, много бързо стигнах. Нали? И така, че си представям какво е за хората на 50, 60, 70, там времето най-вероятно препуска много бързо. Така. В цялото това нещо го има изслушването, пак в този разговор за времето и за търпението.
Не знам вие как сте с повечето хора, но аз имам проблем с това да се изслушваме по принцип с колеги и с приятели. Някой започва да разказва нещо, да повиде история, някой се сети, той иска да си го каже, защото иначе ще го забрави, нали? Или защото е много важно да го каже в момента, особено в работата също е много странно. Това, нали, някой иска да си каже мнението, но едно време ми се случва някой, слушам някой, аз слушам, ама наистина такова, слушам, примерно слушам и половин час. Някой да ме пита, кажи нещо, викам, не бе, че чакам да си кажеш, нали, цялата теза и тогава, защото иначе няма нужда да се прекъсваме. Има едно много интересна друга техника, която от време на време практикувам с колеги и тя да говорим един през друг, но за това трябва да се познаваш много добре с човека, с който общуваш. Много интересно и се получава сравнително несъзнателно, но примерно ти искаш да кажеш нещо, зареждаш си го в оперативната памет, почваш да го говориш, представя време другия човек, той е направил същото с неговото. И ти възприемаш това, което той ти говори, докато ти говориш, както и при него е същото. Много интересно, даже може да се опитате да си упражнявате така с някой ваш много добър приятел. Това става, ако трябва да обмените много информация за някакъв много кратък период от време, който понякога е много зрителен. Така. Питаш без да се срамуваш. Това ми е много любима точка. Това е за жалост една такава българска народопсихология, може би. Не съм сигурен дали е само българска или световна. Аз имам наблюдение на България все пак. Специално за това. Това е в училище, като дали предадат Питагоровата теорема и накрая на часа, като пита учителката, всичко ясно ли е. Има някои въпроси и всички знаят, че на никой не му е ясно. И никой не иска да попита, защото някой ще си помисли нещо тъпо за него или пък ще си каже, че той са ни бави тук, пък искаме да пушим. Изобщо този... И той го има и в нещо общество. Аз на всички мои колеги, примерно идва някой нов на работа, викам, човек, ако има нещо, което не разбираш, май такова най-малкото да е. Не се притеснявай пет пъти да не попиташ. Въпросът е да го направим по най-добрия начин или поне по най-добрия, по който ние можем да го направим. Което, нали, има даже една смешна история, сега се срещам за нея, за чувалите в микстейп. Едно момче е на работа, аз ще забавя малко. Не, защото сега изтичат 18 минути, ще ги направим 22, примерно. Защото закъсняхме в началото, почнахме в 8. Та, беше много смешно, примерно петък вечер, аз много рядко преди, сега по-често успявам да си почивам петък и събота, през нощта, съм се прибрал, спаси, към 3 часа звъни един колега. Радо, имаме страшен проблем. И аз такъв се разбуждам, какво става, какво става? Той, свършиха чувалите за буклук. И което само за по себе си не е някакъв страшен проблем, има денощен магазин до микстейп, всеки може да отиде и да го купи, нали? Но пак не е нещо, за което някой ще се скара, че другия е попитал, защото пак е, нали, имаме проблем, питаме какво да правим с него, обсъждаме решението и го решаваме без да еди какво си. Дори да е толкова много важно, пак е важно. Примерно нашата чистачка, Миленка, не се смейте, защото тя е много добра жена. Тя е на примерно 55-6. Тя чисти бар петък и микстейп след петък вечер за толкова време, че в 4 часа, като е доставката, всичко е изчистено. И с това тишина настана, както беше смешно. Както и работи около 360 дни в годината. Примерно не идва на бъдни вечер, след бъдни вечер, защото има малко хора. Не идва след 1 януари, защото има малко хора. И примерно има 10-15 по-слаби дни в годината, в които и пишем, понеже няма Фейсбук, и си комуникираме по Фейсбук, да не идва, защото няма толкова много работа. Другото много хубаво за нея е, че тя живее в Волуек. Тя е майка на мой приятел. И тя преодоля, тя имаше такъв страх от пътуване, тя не можеше да пътува по-далече, примерно от 2 км от къщата, в която живее. И бара и помогна да преодолее този нейн страх и тя всеки ден пътува от Волуек до центъра на София, за да чисти бара. Записал съм си за разочарованията, но няма да ви обяснявам за тях. Инициативността на работната дисциплина и моралът останаха. Да кажем, че инициативността и работната дисциплина са горе-долу едно и също нещо. Каквото и да се хванете да правите, което да е ново, аз винаги някой
момента ми предлагат много хора да правим разни различни неща, да инвестираме, да развиваме еди какво си. Аз в момента съм в такъв момент, в който не искам да правя нищо ново. Искам малко да, едно, да си почина, второ, че в този зор да правиш нови неща, първо оставаш тези, които си направил с голям кеф зад гърба си, защото чисто времево няма как да стане иначе. И другото е, че не го правиш чак толкова заради твоето искрено желание да направиш нещо хубаво и готино и ново, а нали повече заради финансовите облага, която много хора ги, според мен, тази гадна дума, блазни повече от емоционалното удоволствие и удовлетворение от това, което си направил. И работната дисциплина пък е другото, което е много интересно в България. То най-вероятно и в света е така, но тук обичаме да се шегуваме за това, че абе, ние нямаме почти контрагенти, с които да работим и да сме така наистина щастливи и доволни. Примерно да сме се разбрали, че утре ще дойдат в 10 часа, те да са дошли в 10, или ако не дойдат в 10, да кажат, че няма да дойдат в 10. И това нещо е толкова голямо, като, нали, аз го обясних по най-простия начин, това се отнася за всичко. За всяко едно нещо, ако има промяна, ако... Абе, според мен всеки един човек знае каква му е работата, знае какво трябва да направи, ако не знае, ще си запиши, ще си я проследи, нали, повечето неща в живота са някакви стъпки, които трябва да направиш. И едно такова адско неглижиране. Мисъл, сетия тази за това, за това, то аз ако не направят еди кое си, той ще го направи другия, защото ще му пречи, нали. На това, че аз не съм го направил, голяма работа. Според мен, във всяко нещо, което, трябва, което правиш, трябва да има една такава... Абе, да се вижда, че осъзнаваш какво се случва изобщо. Че, що грее слънцето, що земята е кръгла и... Нали, те има някои, които твърдат, че е плоска. Всъщност. И моралът, винаги си го ставам за накрая. Що? Щото то е нещо, което си мисля, че е много важно по принцип. Да вярваш, че това, което правиш, е правилно. Това е в всяко едно отношение с пълен човек. Може да си го мисли за живота, защо сутрин трябва да си измия зъбите. Та, има неща, които са правилни и които са неправилни. Има много хора, които знаят, мисля много, всички знаят кое е правилно и неправилно. Въпрос е съзнателно да не правиш неща, които смяташ, че са неправилни, само защото трябва, или само защото ще изкараш някой лев, или само защото искаш да се заядеш с някой, защото дори това може да го изкомуникираш сравнително нормално, като нормално е, може би, думата, която според трябва да стои най-отгоре на всичко, което правиш, то трябва да бъде нормално. И нищо повече. За това с специалните и с след 20 години, което каза Киро, Киро Дизела. И така, благодаря.